И здравейте на всички, аз съм Кевин. И съжалявам, че не можах да направя, защото почнахме, а майка ми измисълна. Сега ще почнем от начало. Гледайте там маската на... Забравих си кой беше. Вижте, това е някой главно. И аз съм Мечко. Вие искахте да видите мамут, ама... Не, щяхме да покажем мамут. Да, чакай да покажем мамут. Да. И както знаете, имам YouTube канал вече. Не знаеш, че мой. Това е моето Собствено. къщичка. Да. Нещо като къща. Ама той не го и направи просто на селените. Да. На лошите. Както виждате. Сега нещо от съблезъбия. И съблезъбите можеш да ги караш. Ако някой не знае. Сега да търсим мамути. Да намери. И той, нали, има всички животни, покажи. Да. Той ми карта. Да. Ето ги всички. Ама пише нит бешхар. Чакай, да слези. Ето, всички животни. Ето, умря, ама... Не е умрял. Може да си ги извикаш отново. Където... Ето го, ето го. Ето го. Може да ги цени. Но аз не го правя. Един път го направи. Ето го. Покажи сега. Унес. Давай. Ето. Той е... Я отиди тук. В другото клипче ще правя всички животни, да ви ги показвам. Те wild hot. Диво куче има много. Вижте какво ви. Добре, сега извикай за блезебата, някой да ни то уби. И да търсим мамут. Да покажем мамут. Ако някой го знае. То може да не няма. Те, че ще легнем да спим. Да не стане още по-опасно. Да, защото по тъмното излизат хищници. Чакай. Тук нещо като канибали. Тук имаш някакви канибали. Те има глуди. Аз тук ще спим. Да не ви казваме какво срещнахме на пътя. Да, едни правиха мръсни неща. Да, мръсни неща. Вие знаете какво е. Както си вървим, Слава. Вървим и бяхме пред нас. Земята. Видяхме ги на земята. И Кевин ни вика, не бъде срам. Да. Добри спомени. Ма те не ги срам. Трябваше да затворя на съблезъбия очите. Той се заблезъбецата. Не се. Трябва да виждате кисни. Ги мамутите. Ги. Чакай да приближа. Ги. Виждате там. Ги. Един лъв и мамута. Ето го мамута и втория мамут. Има две. И доброто и на мамутите, че можеш да ги яздиш. Да, без да ги опитомяваш. Ето го тигъра. Трябва... Добре, продължаваме. Лап! Внимавай! Аре, вълк. Ай, вари, язди мамут да им покажеш. Те мамути... ето там мамути. Сега трябва да сме тихи. Те не те виждат, бе. Дай, бързо, газ. Ето. Не може да помятате всичко. Покажи. Чакай. Мамут срещу мамут. Ето, помята всичко.
Виждате ли една смечка? Да, ето една смечка. Вие не може да я видите хубаво, защото... Тя умря. Вземи... Ги още. Вижте. Ето канибалите. Ги, помятай ги, бе. Гледай. Виж къде фръкна. Които цели, бе? О, не са канибали. Давай, ти си. Гледайте. Бум. Учуе, къде фръкна. Охо, колко мамути. Ето ги мамутите. Още една мечка. Той се би с мечка. Клипа стана 5 минути и 50. Да. Колко ще е? След малко 10. Още 5 минути. Добре. Ако се обади пак майка ти. искате ли да фаним големия мамут? Сега ще варим до там. И ще го фаним. Ама ако го фаниш... Той е малко опасен. Аз не знам още тази мисия. Да, и аз не я правя, защото ме е страх. Ето, мамода. Ето, чай да ви покажа. Сега батко ми Иван дойде. Правим клипче, бата Иван. Може да спрете с клипчето. Защо? Защото е 7:30. Мечко трябва да си ходи, а ти трябва да спираш да играеш. Чакай. Още 4 минути трябва. Моля? Още 4 минути трябва да изчакаме. Защо? Нали да свършим клипа. Колко дълъг трябва да е клипа? 10 минути, още 3. А за какво го правите? Нали да го качим в YouTube. Иван си казва. Къде спираме клипа? Още. А може ли да ми обясниш защо го снимаш така, а не наобратно? Вижте, Защото те вижда, нали? Те са вижда. Ама ако обратно, те обратно. Обратно, хората ще виждат обратно. Не, няма да виждат хората обратно. И аз мисля, тъй, ама... Вижте ли, той е диво куче черно. Защото, нали, един приятел ми показа. Ще това са лъжи. Който сега аз не мога да го видя. Той нищо няма да мине. Това е лошото при снежната ера. Тук е един от мой приятел. Гошко. Тук е някаква ръка има. Не искам да варя по нея. Ама ще правя. Сега тук моите приятели. Ето с Иванчо. Ти не ги позна. Габриел. Тос Пашо. Ти не ги познаваш, още. Се казва Мечко. Мечко. Следват още. Единия. Другия. Втория. Другия. Headshot. Бам. Колко удари му трябва на то све? Той се защитава, защото има... Той не съм го виждал до сега. Yes. Да, другото клипче ще снимам. Всички животни.
И добре, айде и сега свършва. Другия път ще е такова при мамота, защото сега не става. Добре. Чао. Къде беше, бе? Тук или тук?